световна премиера на щанда на Kia направи третото поколение на малкия Пиканто, който за пръв път в историята на модела ще се предлага и във версия GT Line. За създаването на автомобила са обединили усилия дизайнерския център на марката в Намянг, Южна Корея и европейското студио във Франкфурт на Майн, Германия. Kia Picanto има нов екстериор с нови пропорции, споралефни повърхности и нови непознати черти на дизайна. Междуосието е увеличено с 15 мм и е вече 2,90 при непроменена дължина от 3 м 53 см. Без промяна е и широчината от 1,60. Автомобилът от тази сегмент ще се предлага на пазара в 11 разцветки на купето. Увеличена е и цветовата гама на интериора, където за изработката на отделните елементи са използвани по-скъпи и по-качествени материали. В оборудването е включена модерна мултимедия с 7-инчов сензорен дисплей, която не само поддържа Android Auto и Apple CarPlay, но има възможност за безконтактно зареждане на смартфони. Осезаемо е намалено нивото на шум и вибрации, които се предават в салона. Третото поколение на Kia Picanto не само има най-просторния в този сегмент салон, но и предлага багажник с обем 255 литра. Kia Picanto е и първия своя сегмент автомобил, който е оборудван серийно с система за разпределение на векторната тяга Torque Vectoring System. Това повишава безопасността на движение и облегчава работата на водача. Базовата версия на Kia Picanto има 3-цилиндров 1-литров бензинов двигател с мощност 87 конски сили. Същия двигател нос турбокомпресор осигурява мощност 100 конски сили. Скоростната кутия е 5-степенна механична. Тази версия се ускорява от 0 до 100 за 10,1 секунди. Следва 4-цилиндров 1,2 литров MPI с мощност 84 конски сили. Тук скоростната кутия е 4-степенна автоматична. Версия GT Line се различава от обикновения Picanto по контрастните елементи, по купето и по броните с по-агресивен дизайн.